Серце Твоє, Твоє, татко, Това серце е Твоє. Ти вдъхна живот в Него. Живот, който, халелуя, не вече аз живея, а Христос в мен. Благодарим Ти за кръста, за този кръст, който промени живота ни. Благодарим Ти за завършеното дело, с което промени животът ни, татко. Издигаме те, издигаме те, издигаме те. Всичко предавам, всичко предавам само на Тебе. Всичко, Господи, само на Тебе. На Тебе принадлежи, Исус. Наистина не знам, аз призив по-голям. Всичко предавам, всичко предавам. Всяка част от моя свят.
srce tvoje. Možeš da me imaš, svaka čast od moja svijet. Gospode, vdahni v men, tova srce tvoje. Možeš da me тут моя свят. Господи, вдохни в мен това сърце. Бог създаде човека с много любов и му даде прекрасен дом, Едемската градина. След като човека се греши, той вече се отдалечаваше от Бога. Но Бог никога не се отдалечаваше от човека, винаги го е търсил. След това в Стария Завет се говори как човек има нужда от ново сърце, за да познава Бога. Това беше в словото, което говореше Моисей. Желанието купнеже на цар Давид да има ново сърце. Но Исус го направи на кръста. Давайки себе си жертва, той ни даде ново сърце. Така Бог изпълни човека със себе си, за да може той да живее в човека.